Здравейте, уважаеми зрители на Полска обществена телевизия. Сряда е, не е четвъртък, но за сметка на това на гости ни е един човек, който си спази обещанието, че ще бъде чест гост на нашата телевизия. Това е кмета на район Западен, Димитър Колев. Не знам дали е най-добрият кмет, но знам, че е най-усмихнат и най-стилен кмет в нашата община, от всички районни кметове. Удоволствие е да се разговаря с него. Естествено, проблемите, които района има, едва ли всички проблеми са решени, тъй като никой от районните кметове не е господ да реши всички проблеми наведнъж. Хубавото е, че обаче господин Колев е последователен в това, което прави и продължава да работи същата амбиция, която работи още от първия ден. Господин Колев, добре дошъл за пореден път. Здравейте на вас и на вашите зрители, здравейте. Наистина, така се радвам, че още като те видяхме и ви подметнах, че имате ангажимент към телевизия, към получение, веднага откликнахте и в първата свободна дата, веднага сте наш гост, за което страхотно ви благодаря. Проблемите са си както във всички райони, едва ли има някой обаче толкова неразрешим или толкова отчаиващ, че да бъдете по някакъв начин поставени в неудобно положение, но да почнем откъде да почнем. Скоро видях, че запълват дупките. Не знам доколко успешно обаче ги запълват, гледам, че нещо като какво е това, като баластър или като асфалт, някакъв насипен такъв страни, който от време на време и хвърли. Не знам доколко успешен и преди един дъжд това няма да се изми, но аз съм компетентен, затова питам вас. Ще обясня, да. Това е третото запълване от началото на годината, което правим. То обикновено е в рамките на 2 дена. Не, няма да се изми. Значи тази технология е така наречената печматик, която една машина идва и под налягане вкарва тази смес. И е устойчива, няма никакъв проблем. Става по-бързо, по-практично е, когато има интензивно движение, примерно с много коли, не се затваря, не се налага да се възпрепятства движението. И това не е третото кърпене. Сега, винаги след проливни дъждове се отварят дупки по улиците. Това е вече 8-ма година съм кмет. Това нещо си е, то си е нещо, което се случва постоянно. А въпросът е да се хвани на време и да се запълна, защото... После стават ями, да. Има и проблеми и с някакъв път случват пет и други такива, които не трябва да се позволява. Така че това не е поредното трето пълнене и ще го продължаваме да го правим. Иначе си действаме по парковото строителство. Това си ние като приоритет, така район Западен, като запазена марка. Дали сме най-зеления район, трябва да развиваме. Парковата среда трябва да се развива. И там работим в две направления тая година. Едното е, реновирахме алеята на булевард Свобода. Това от няколко години се опитваме. Между другото стана страхотно. Аз видях едната част, не знам дали целият булевард. Цялата ли стана, да? Цялата. И сложихме нова настилка, ново осветление. Сега чакаме още пейки да дойдат, тъй като дойдоха половината пейки. Сега чакаме още другата половина да дойде. И сега гледаме пълна с хора, с майки, с деца, карат тройлери, тротинетки. Общо взето се оживи много алеята. Тя си беше и оживена като цяло тая алея. Жителите като цяло от няколко години искаха да я оправим на стилката, защото тя от 68 година, са ми разказвали там хората, които са от съседните блокове, както е направена, не е пипана въобще. Самата настилка беше изчезнала, бяха останали едни големи остри камъни, като минават хората там, дичица, приспъват са, неудобно. Не, въобще не беше в угледен вид така. Сега там, като правим алеята, видяхме един проблем, който е от нашата компетенция и ще го решим. Голяма част от квартала, който живее зад блоковете на Свобода, около Чернишевски, ползва там като пряка линия да пресича да отива към големите супермаркети. И сега сме възложили да се проектира и да се изгради пешеходна пътека на булевард Свобода, точно по средата там. Браво, за да може... Това е страхотно. Ето, виж, да, как е на нещо, което вие сте на место и веднага сте го забелязали, сте в един момент се решава. Тази пътека задължително ще направим тази година и една пътека искаме да направим на 6 септември покрай гребна база, там където свършва новата отсечка така. И започва старата отсечка. Там също много хора идват от улица Рая, пресичат към гребна база, там също искаме да направим една пешеходна пътека, защото човекопотока е огромен. Там също... Ай, трябва да се внимава. Оживено място ще стане някой път. Да. И после почнем да пак да... Ще въпитам за алеите, обаче веднага звъна телефона и ще дадем възможност на зрители. Ало, здравейте! Ало! Добър ден! Ама намалете, ако обичате звука на телевизор, защото се получава микрофония. Сега, да. Ами, искам да питам на кмета на район Западен, кое кмет се отговаря за спирките на
Колатишко шосе към район Дужини или към Вася. Разбрахте ли? Аз мисля, не разбрах. Къде? Я повторете, ако обичате. Само за коя спирка кажете, за да знам... Ами вижте сега, значи тези спирки от римските акведукти, като тръгвите, едната спирка, например, горе покривът много тече. Да. От три плоскости я направим и между тях има прочити и пейката са мокри, освен това пейката вече втори път е чупа. Да. А сега, по-нататъка другите спирки, едната спирка там преди завоя за Остромила, която е, тя е от източна страна, която е, значи спирката няма никакви, първо, че там минава само една тясна бела алея, няма къде да се спре човек, минават колилета, за да чака автобуса. Няма никакъв навес, няма информационно табло. Там има работници, работят в този район много и няма разписание, няма като няма, значи много. Чака се на дъжд, лошо е, а вече Остромила, мисля, че е към район Дужини. Добре, дайте възможност на кмета ви отговори. Ами да, благодаря за въпроса. Всъщност и двете спирки са в район Южин, но това няма никакво значение. Аз ще кажа на колегите от организация Контрол за движението, тъй като те стопанисват спирките. Районните кметове не се занимават с тях. Има едно предприятие, което се казва организация Контрол на движението или така нареченото ОКТ. Те се занимават с осветлението, с спирките. Ще ги предам и двете спирки, ги знам кои са. Няма никакъв проблем. Има такива. И при мен и в Западен имало спирки. Във времето сме успявали да ги подменяме. По-миналата година купувахме с наши средства от района спирки, ги подменяхме. Където можем и ние се включваме от районните кметства. Но като цяло самото предприятие се грижи за тях, сменя стъкла. Много често вандали ги щупват. Някой път от катастрофа има и такива случаи с щупили самите стъкла. Понеже казахте за новата велоалея, как стои въпрос с велоалеите, които се изтъркват? Има ли кой да ги наблюдава? Защото вие знаете, че моята съпруга работи в Петлешко в училището. Там бяхте боядисали, обаче гледам, че пак почна да се така леко да се напуква. Обаче те, не знам дали по ваше нареждане или самото училище, винаги излиза охранителя, който е с една оранжева жилетка. Говорите за пешеходната пътека. Да. Значи, конкретната пешеходна пътека... Аз велоалея ли казах? Велоалея. Аз, защото съм записал за велоалея, друго да въпитам и за това. Значи, пешеходните пътеки, извинявам се. Обяснявам. Пешеходните пътеки, които са на паважна настилка, специално тази, която е на Царевец. Оказва се, че във времето, с каквато и боя да е боядисаме, просто самото паве не може да не сцепва както трябва от боята и в много кратък период се изтърква. Там, ако някой път минавате, забележете, правихме опит с едни по-малки павенца, други опитвахме се да направим нещо друго, но така и не стана. Преди две години колегата, заместник кмета Чонов от голяма община, който отговаря за транспорта, с един нов метод я боядисаха, с един термопластик по-дебело. Тогава викаше, нали, кмета, ще видим колко ще изкарат, дават гаранции и тя не успя много не успя да изкара. Със съжаление, на самите паважни настилки тези бои не издържат много. Сега има един опит, който направиха колегите в Централен срещу Тета. Тета е това училище, то сега има други. Там къде на граница между нашия район и Централен. Да, там махнаха паветите и наредиха едни пътни ивици, едни други. Между другото, забелязах, стана много интересно. И това нещо стана устойчиво. Всъщност ние миналата година мислихме да го правим като тях, само че то сега предстои да започне ремонта на улица Царевец. Ма ще да въпитам, да кажеш на Царевец, какво става сега? Кога ще ремонта, разширението, какво ще се случва там вече за прословутия пробив, кога ще има... Сега това, което е за самата улица Царевец, в момента предстои тук до 15-ти на 20 дена да започнат ВИК, да разкопават, ще затворят цялата Царевец, ще прикарват този така наречен южен обходен колектор. Това е един колектор, който е с 3 метра диаметър, обратни води, което ще мине през Модър Царевец самото съоръжение и излиза от друга страна в южен на Стамбулийски и продължава стига чак до Тракия, до някъде до там, до индустриалната зона. Това е сериозна работа. Да, това е един много голям европейски проект, който той от няколко години се движи. Той не е от 1-2 години.
И сега му започва вече самата реализация. В тая връзка беше доведен един нов водопровод, ако така, зрителите са виждали продължението на булевард Свобода от мола към така. Болницата. Там са копава. А, да, гледам, че стигна асфалта до някъде и е готово да се продължи. За там ли говорим? Не преди да се направи левия завой. Да, всъщност те много питаха дали това не се изгражда път. Не, това в момента е този водопровод, който се направи нов. Той идва от вододайната зона до гребна база, Пиронкови корта. Оттам се хваща нов водопровод, който стига на кръстовището на Царевец и Пещерско шосе. Ще се включи. Това е нова тръба, нов водопровод, който ще докара по-добра вода за квартала и за вече и за близките около квартала. А там не е ли възможно това продължение, за което вие говорите, не се да стане път, защото от другата страна, където е лекси и заобикаляш, не знам как се казва булеварда, който излезе на гребната база, ми то там всичко е презастроено. Тия хора, сега както затворят и Царевица, ако всичко тръгне, да, улица Рая. В бъдеще време това и това нещо ще стане факт. Миналата година се направиха едни от важните стъпки, отчуждиха се, имаше 9 имота по това трасе. Като хванем от края на булевард Свобода, където свършва от болницата, до самата улица Рая имаше 9 частни имота, които бяха отчуждени и платени. И вече общината трябва да търси средства за изграждането на самия булевард, за самото пътно строителство. Това, което е за Царевец, трябва до 20 дена да започне ВИК работа. И всъщност ние затова не направихме пешеходната пътека, защото то предстои там ремонти. Освен това, общината обявява обществена поръчка за разширяването на Царевец към западната страна, там където имаше едни павилиони, цветя. А те с това ли павилионите казаха, че ще ли да бъдат махани? Те в момента им ги изкупува общината, отчуждава им ги, за да може да бъде удвоен. Той така е по проект Царевец. Тук след 10-15 дена започва ремонта на Хаджи Димитър булеварда. Така наречен Валери Коибишев от едно време. Хаджи Димитър булеварда, махат се паветата, асфалт, нови тротуари, средна ивица. Включително и когато се направи самия ремонт на Хаджи Димитър, ще се оправи и надлеза на Елин Пилин училището, който от време на време го кърпим и го държим в... Глен, защото там има нещо като релс или какво има точно там, където е спирката, където има снаждане между различни асфалти? Ами това е нещо самото мостово съоръжение, има някакви снатки такива, които има едни железа пресичат. И всъщност така дълго време ще бъдат затворени тези два участъка. Това щях да попитам. Това е много хубаво, което почвате да го правите и хубаво, че се случва по ваше мандат, защото ще дойде някой на ваше място, пазил Господ, и ще си почне да си трупа активите, пък това не са на ваша последователна работа. Аз друго искам да ви питам. Няма ли се натвари много движението в квартала? Значи затваряме Царевец, частично... Значи по-скоро квартала... По-скоро за квартала няма да се натовари движението. Движението ще се натовари по-скоро към район Южен. Тоест, те сега ползват хората, които отиват към район Южен, минават през Хаджи Димитър, там правят дясен завой и слизат на Коматевско. Това трасе вече няма да може да се използва. Всички ще минават през Копривщица. Затова и миналата седмица имаше една среща в общината да се изкоментират всички тези ремонти и как точно се направи организация на движението, така че да бъдат поносими за трафика и за хората. Нашето мнение, той на колегата с централен, понеже нас много накасае, че Копривщица ще поеме основния трафик, булеварда, там да мислят... Там на Кръстовище обаче това нямат. Той сега е това, което е на Копривщица и на този парк, за който ще поговорим сега. Да, на Копривщица на Пещерско шосе. Ми коментираш, там стане. Давахме предложение с колегата, ако може да се направи някаква временна организация, да питам, нещо, което да се измисли, за да може... Дори колегата предложи да има еднопосочност, примерно това, което е от към страната на западен, да има така. Посока север-юг, т.е. от северен към южен и обратно от Младежкия хълм да има посока към север, към... То сега така нещо от хълма има една улица, която е еднопосочна. Дай да си стане до края, но това може да стане. Да, може. За да може да обличи трафика, да няма това разминаване, което ще се появява. Мислят го експертите, няма се да го измислят по най-добрия начин. За съжаление, всички ремонти са свързани с някакви неудобства. Ако питаме хората по улица Царевица и по Хаджи Димитър, те си отдъхнат малко от трафика. Ще бъдат и много доволни за това, че няма да ги има паветата, защото имате на предвид, че паважната настилка, тук сме говорили много пъти, колкото и да е здрава като материал, вече не е практична. Големи камиони, рейсови, трептения се получават огромни. Аз имам много оплаквани от Царевец. Бекмете почна да се пука къщата. И реално има такива неща, защото те самите павета ни устояват, започват да пропадат. Т.е. стават неравни.
почват и много големи трясения на големите автобуси. И мисля, че за хората това нещо ще... Като картинка от Марс се става, на някои места определено направо се е пропаднало. Хаджи Димитър специално почти през два месеца праща ми паважори да принареждат някъде, са излезнали павета. Няма стискване това нещо. Просто самата настилка не е за този интензивен трафик. На времето, когато имал по-малък трафик, перфектно. Защо някакво да му стане на павето, факт е, така е. Ползвам и ги основно паветата, ги използвам аз за паркинги. Не правя пътеки от тях, защото когато станах кмет, заварих едни пътеки, правени по времето на господин Здравко Димитров, са ги правили тогава, каквото са имали, нали, материала, нали, пак не са им стигали средствата, са ги правили пътеките в парковите. Обаче хората не върват по тях, върват отстрани. И ги махнахме, сложихме плочки и самите павета с тях правим паркоместа. Вече там, като спре колата, няма движение, няма нищо. Да, няма такова натварване, къде ще има една кола. Някоя госпожа да щупи някоя топче, но това вече... Ще дойде лично по кмета, при нас само плаче. Добре, два пъти в нашата студио и другата седмица, за трети път, идва адвокат Атанас Бояджиев. Да. Да, като става въпрос за гребната, той дойде тук с едни документи, с едни скици, с едни неща. Тяхното сдружение, което той представлява, в момента ми изкочи от главата, не е Спаси Пловдив, защото пък Асен Костов на потърси пък за един случай наруши, ага. Имаше поговорим по-късно, е, поради си всичко. Каза, че според него фирмата Хъс, нали вече никой ние дори не е крие, ни казва, така че да скрие името на фирмата, иска да вземе всички тенис кортове на гребната база и привидно да се развива спорт, включително и на пиронкови кортове, целият комплекс там и да стане мощен комплекс за строители, за къщи, за кооперации и така натък. Вие какво знаете по този въпрос? А, т.е. да вземат кортове и да строят кооперация ли? Да, ми така казва той. Нещо смятам, че чисто правово не може да се случи и няма кой кмет или общински съвет да позволи подобно нещо според мен. Това някак си не ми звучи логично от позицията ми, която знам чисто правно как се движат нещата. Всички тези терени са за спорт. Те са публична общинска собственост. Значи публичната общинска собственост, това са улици, площади, алеи, спортни съоръжения, стадиони. Те са забранени със закон да бъдат, да се разпорежда с тях. Те не могат да бъдат обект на разпоредителни сделки, да се продават, заменят, купуват и така нататък. Законът ги е защитил максимално тях. Само това като знаем... Тоест няма опасност там да се превърне. Абсолютно никаква опасност не може да има. Тези спортни терени и съоръжения и площади и зеленини не могат да се случат в... Няма как да стане. Това нещо не може да се случи. Дори някой да му минава през главата подобно нещо и се значи не съм чул такова нещо. Но дори на някой да му минава... Той го сподели, аз това ви питам, защото използвам случая, че вие сте тук, все пак, защото вие не знаете. Това, още като го чуя, чисто право не може да стане. А за гребната база, този вой, който ще пак от тях и пък и от други сдружения подобни на тяхното, което хубаво е да има и другата гледна точка, защото човек в крайна сметка не може да монета винаги има и обратна страна. Какво става сега с гребната база? Ще се отдава ли под найем на концесия или какво ще се случи с гребната база? Хората са притеснени и постоянно питат. Значи това нещо с гребната база за концесия аз също не го одобрявам. Не знам откъде е дошло, как е дошло. Също не го одобрявам. Сега, доколкото разбирам, нямам подробна информация, но това, което знаем от общината, от медиите, включително, което четем, е, нали, че там гребането с някакво сдружение, общо взето искат да го вземат. Мисля, че това съоръжение, което е достъпно и всички поличани идват да спортуват, не трябва да бъде давано на, нито на концесия, нито на какъв тип управление. Трябва общината да си го стопанисва, общината да си го регламентира и всички спортни клубове, разбира се, да им се удовлетворяват всички желания, нали, те трябва да спортуват нормално, никой не трябва да им пречи, но не може да има концесия и какво ще пречи. Заградиш тази гребна възра. Еми да. Това е недопустимо. Еми да, ако да дадат концесия, да, бариери, ти е Това нещо не... Това няма как да... Пловдивчани да го позоват това нещо. Аз не знам защо още го коментират това нещо и го говорят. Да го включват в аз и на кмета му бях казал. Еми, нали беше влязло един път на обсъждане на общински сесии, беше влязло. Значи е имало все пак. Било е влязло, имало е предложение. Моето лично мнение е, че това нещо не трябва да се случва. А понеже сме на тема гребна база, искате нещо да допълните? Не, просто странно е, не може. Значи това е публична собственост, да речем. Нали, тя в голямата си част има и частна общинска и публична. Не можеш как да я дадеш на концесия. Това е нещо, което е... Това е Пловдив, емблемата на Пловдив, гребния канал. Нали? Това е нещо, което е...
за Пловдивчани. Да, да, но явно не всички мислят като вас. Израсна. Явно интерес и на гребната база като място за отдих и, и почивка ли какво беше? Отдих и култура ли? Как се казваш? Парка отдих и... Парка отдих и култура. А, значи отдих и култура, да. Да. Някой иска от свен отдих и култура да бъде само отдих. Чухме се нещо там, че федерация така загребани и нещо имало някакви изисквания. Няма лошо. Нека да се съобразява общината и да им помага на федерацията и какво трябва да се прави. Нали? В смисъл, то не е федерацията, ми на клубовите, които са там погребани. Нещо им не е, че не трябва такова нещо и аз мисля, че такова нещо няма да случи. В рекламата видяхте тук двете лодки. Видях двете драконови лодки. Какво стана с тия драконови лодки? Вие се изненадахте ти малко. Изненадах се, защото те са много хубави и трябва да, да бъдат ползвани и да бъдат давани на пловдивчани. Ами, да, интересен въпрос. То мисля, че и ви бяхте там, когато беше на откриването. Ако не лъжа, всички районни кметове сложите по една жилетка. Много интересно гребане да беше. Чакай да Ма не, нека и такива неща да има такива събития, да става интересно. Ало? Ало? Да, здравейте. Здравейте. Много ме е интересно, като започнат кметовете да се очудват, ама не е абсурдно, това не може да се случи и така нататък. Аз просто съм бил очевиден на много неща, които са случили. Живея в района на улица Капитана Райчо и тук на времето имаше там един много хубав парк с катерушки и така нататък. Нали, за децата, дойдоха един ден с агушлайфовите, изрезаха и люлки, изрезаха и парзалки и цъфна една на ъгъла на Родопи и Капитана Райчо, една синя сграда. Говорим ви преди години. Така че народът не е фактор. Излезнаха на протести, той, нали, там един им викаме, прибирали са ни пречети на машините. И го направиха. Така че нещо заговорили са. Аз съм така с едно предупреждение, че би могло и да се случи. Само съм, тъй като ще, не знам, вие сте по-млади, дали си спомняте, на времето се говореше за някакъв сателитен град, че имаше намерение града да се изнесе към Марково. Защото сега разбирате ли, че тези фирми, които търсят терени, и общината иска да им угодничи и да им такова, ама няма в града вече, бе. Няма. Няма и те се оплакват, че там много собственици, шуринайки, балдези, учинайки и всеки иска. Така че просто искам да знам дали се мисли нещо града да се изнесе в страни. Това е което искам да ви кажа. Преди да отговорите на зрителя, нормално е някои неща да не минават през вас, защото все пак тези по-глобалните неща, в крайна сметка, вие освен че си кмет на район Западен, сте и пловдивчанин. Не може да знаете всичко и не всеки е длъжен, ако реши да прави нещо, което е на ръба на закона, точно вас първо да уведоми. В принцип е така. Така че, сега, вие казвате това, което знаете. Зрителя, може би е прав на времето, може би са случвали някакви работи, но сега вече нещата са коренно различни. Обществото е нетърпимо към такива работи. Има куп информационни канали, по които на секундата се разбира какво става. Има хора, които всеки ден бранят някакви каузи. По-различно от преди. И сега тук в случая, където казва, той може би е някакъв частен случай, който подобен, примерно, на район Южен, където се случваха реституирани имоти, върнати в междублокови пространства. Години наред стоят зелени. Има някоя катерушка и в един момент обаче тук хората не знаят, че те са върнати и са реституирани. Появява се някакъв частник и почва да прави нещо. И хората остават с едно убеждение такова, че нещо се е случило, нещо нередно. Но това е, че днешно време нещата се проверяват на секундата. И по-трудно се случват подобни неща, даже почти невъзможно. Колко хора, знаем, са си подавали оставките години, в годините, тук близките години назад, ако щете и на прокурора са ги давали така, вече обществото е чувствително, сигнализира, институциите работят и малко по-различно от преди. Разбира се, това всичко е в полза на обществото и за доброто на обществото. А един подобен случай имаше в нашия район, в който тръгнаха да обвиняват вас, но се оказа, че частен имот между трите високи блока на ВИК-то, където беше спортна площадка, се оказа, че терен е частен. Значи, като казах човека, е си терена, помислих точно за него. Нали, за този случай. Точно за всички, скочиха срещу кмета, в един момент се оказа, че терен е частен и че те не са го застроили и решили са в един момент да го строят. Какво може да направите вие? Да го изкупите. 15-20 години си го държали, така нищо не са правили. И си решили, че искат да построят кооперация. Като си направи всичко по закон, като си внесе проект, ти не си някой феодал да му откажеш, нали, защото пък отретишиш на прокуратура, не може така.
Те скоро ме питаха, там една бариера има. Да, бариера има, да. Частен, е частен, кому е частен имот, какво да го направя? Тя бариерата хубава, обаче да ви кажа точно в там, не знам беседката дали по ваше нареждане е премахната, обаче през лято става ужас. Ами махнахме, защото проблеми, нали? Имаше с тази беседка. Събират се млади хора, аз знаете къде живее, нали? Но горе чувам, той не може да спи до 1-2 часа. Скоро имахме пак едно искане от този парк Мир, който направихме на старата детска градина Мир, в, там около улиците Знаме и Дарвин. Искаха тайни жители, викат, махни беседката, вечер се събирате. Ама такова да, ние направихме този хубав парк, с тази хубава беседка, то е за отдих. Викам, няма да я махаме, ще пращаме полицията по-често и вие звънете на полицията и на нас звънете, да идваме и да пращаме общинска охрана, ли ще полиция да ги проверява. Не може сега, че се събират там някои сладури да пият бира и ние да изрежем и пейките, да махнем и беседките и то... Е, това не е големия проблем, че не пазим основно нещата, които се изграждат. Значи вандализма е нещо, което местат пейки. Само камери. Мете само камери. Спомнете си как открихте на Елхата уния вандали. Да, ако нямаше камери. И много добре вие знаете, защото и вие бяхте сигнализиран, пък и колко пъти и полицията на Лерин денонощния магазин. Комшиите просто бяха... Да, ясно, вие го спряхте и тогава, да. Иначе знаете какво беше. Ма колко пъти полиция, защото вие казвате да дойде полиция. Знаете ли колко пъти тези хора са викали полиция? Обаче идват, правят един протокол и този цирк продължава. Институционални вакууми, в които отиват, проверяват ги, предупреждават ги, тръгват си, те пак продължават. Съжаление, не може се действа от методите преди... Той, години, той не бива, никой не се образява. Дошъл той от Смолян с там модерната кола и смята, че тук този магазин трябва да е свъртанеш, но както е, хубаво, че поне и ви се намесих, това проблем се реши. Най-ом взехме разрешението за удължено работно време и той прекъсва реално да бъде нон-стоп. Няма там да тормози целият квартал. Ако ще прави магазин да помага на хората да има какво да си купуват, да. Ако ще прави биля, няма смисъл. Що да никой не плаче от Авантото, въпреки че там като спре пък една кола точно на Авантото, нали? Лерин, трябва да ви кажа, че там пешеходната пътека, където направихме по-миналата година, много е, тя много се използва там към болницата, отива също. Тя е супер готина, супер полезна, обаче като тръгва на Лерин, точно през Авантото посока Лерин, като спре някой точно пред магазинчето и ви казвам, че няма минаване от там. Така е, няма как. Го заворихме за гребната база. Какво става с парк Розари се казва? Розариума. Розариума. Значи не съм минал 100 години, знам, че така бяхте го направили с... 2015 година му направихме тези игрушките. Това е проект на районната администрация с сегашното съществуващо положение. Ми много добре да ви кажа, съдържи този парк. Сега скоро ходихме, че имаше и ни младежи, пак някакви партията бяха правили, те ни си бяха почистили, там имахме сигнал. Но като цяло всички детски съоръжения са здрави. Гледам и че едното барбекю, така са го получупили малко, ако трябваше да го сменим и него. Много е посещаем, там много хора ходят, правят детски рождени дни, даже една майка звъни в кметството, вика колко струва, вика за детски дни, вика, госпожо, това е безплатно. Кажи, за вас е безплатно. Общината сме го направили тук, за да си го ползвате. Пазили сте? Единични случаи може би има. Той и в Тракия гледам, котото беше ги фанал. Единични случаи. Там имахме едни вандали и там ги фанахме с камери. Пак с камери. Да. Не само с камери. Но като цяло нямаме счупени съоръжения. Самата чешма много интересно. Години наред, как сме я пуснали, работи, нито е запушена, нито е счупена, защото по принцип има голям проблем с чешмите. Или ги запушват, или ги счупват нещо. Тази така изкара много време. И така, и сега почваме. Върви проекта за гарнизонна фурна. Да, айде да поговорим, да ни го оставим за накрая. Да, гарнизонна фурна, нека ни го оставим за края. Той е много важен проект. Ние тази година сме се фокусирали в това да оправим алеята на свобода, да изложим пейки, осветления, нови кушови, да е нова настилка. И втория проект, който е всъщност той най-значимия, е да направим място на гарнизонна фурна в парк. Онзи ден върнаха проекта, те няколко месеца го проектираха, донесаха го, направихме им някои чисто стилистични забележки, преместиха някои неща. Сега ги чакам до 10 дена да го върнат окончателния проект. Значи там ще правим две детски площадки. Една за дечица от 0 до 2 години, а една, която ще е от 2 до 12 години. Ще имаме фитнес, тенис маси, осветление, алеи нови,
цялото нещо, което е като един празен терен, сега където го виждат хората, плюс стария, който е с големите дървета, ще го асоциираме 8 декара и 200. Това четох 8200 метра, толкова ли? 8 декара ли това нещо? Да, 8 това е декара е нещо голямо. Е. Ограда предвижда проекта. Той е абсолютно един съвременен парк. Кога е срока, ако тръгне на време, евентуално да се случи това нещо? Сега, кога е срока да дойде проекта? Тая вероятно ще обявим обществена поръчка за един месец и надяваме се към края на август-септември да го подхваним. Той не е много работа. Може би живот се здрави до края на година. До края на годината мисля, че ще го правим и да не успеем да го довършим до година. Да, важното, година, че ще имаме един хубав парк. Нали? Там много се спекулираше, че има кооперации. Няма да има, защото при 3 години му смених статута и го направих за озеленяване. Който и да дойде, както казва сега човек, като му сминах статута на озеленяване и да дойде някой недоброжелател, кмет или къвто и ще да, той не му да го продаде. Защото закона го пази това нещо вече. Закона го пази, както пази тези кортове, както пази и други публични такива площади, зеленини, стадиони, да не могат да бъдат продавани. Тая година изцяло сме се фокусирали в парковете. Там, като почнем живот и здраве, ще му дадем официален старт, ще ходим да го гледаме. Първа копка. А, между другото, това новия Технополис в нашия район или не е? Фюжене? Където му правих първа копка. Фюжен. Защото и там става много удобно. Ти решиш да ходиш до тази голяма верига магазин и трябваше да казвам името, но няма значение. Да. И все в Тракия. В Тракия обаче сега вече е удобно. Ами там правят хубав ритейл парк. Виждате, последно време тези ритейл паркове са много така... много удобни. В Южен има около там Филикона, където са тези старите заводи. Ема, пък сега тук да направят по-близко. И то сега и на Пещерско правят някакъв подобен ритейл парк. Също се строи в момента имам. Това голямо строителство, което върви там. Има и подобен проект. Има и един проект за голям магазин. Дай, няма да му казвам името. Хранителен. Да, пак на Пещерско шосе. Това в каква посока? Близо до Лазиса е. Ами, близо до Лазиса. А, до Лазиса е. Като се отида към Прослав, подминавайки Лазиса на 100 метра в ляво, там ще бъде магазина. Голям хранителен магазин. Ай, ще говорим за Прослав, че да. Там много неща се случват. Обаче, да, защо се обърках преди за велоалеите? Говорили сме си квартала и с различни хора, ама вика, никъде няма стоянки за велосипеди. Решиш да караш някъде, тръгнеш, не. Както ги има пред големите хранителни магазини. Предвижда ли се някакви места, където, примерно, училище, детска градина, защото Петлешков тръгва да си взимат родителите и децата, ами става верига от автомобили. Сега дори да решиш да кажем да дойдеш с велосипед, да дадеш пример на детето, после да го подкланеш ръка, никъде не съм виждал в нашия район такива. Освен при големите магазини, които предполагам, че те си ги направили. Имаме и пред кметството, и пред някои други. А, има ли пред кметството? Имаме, да. Имаме. Това беше една инициатива на общината. Имаха такива по време, с когато се изграждаха велоалеите. Дадаха такива. Мисля, че имам свободни, може и на Петлешков да им дадем едно да си сложат. Хубаво е хората не са да ходят с колелета на работа. Знаете, обаче, че ние малко си караме по нашински, където може да идем с колата, си отидем с колата. Екмет, ще даде пример, ще тръгне с колело и ще даде пример. Да. Три колелета, да, и мотор. Ама това е, че ние, колкото е задръсването на Петлешко, всяка вечер, на математическата е така, при повечето училища, хората си ползват автомобилите. Аз скоро ходих до, тук до Италия, бяхме, имаше и такива ефтини билети, нали, пускат сега. Там хората отзор ходят с колелета и с тротинетки, защото няма къде да спрат, всичко е толкова скъпо, в центъра улиците им са задръстени, автомобил не може да влезе и глобяват ги. Тоест, това, че на запад ходят с колелета, ходят отзор. От смисъл такъв, че няма как, няма се... Ама свикваш, ама става друго. И се е появила тая култура. Сега при нас, нали, още можем да ходим до центъра, до тук, до там с колата и много не мислим за автобуса или за колелото. Това е при нас. Макар, че последните години с тези велоалеи са поразви. Стана различно, да. Да, но пак не мога да отидеш до Тракия. Аз си минали път ви казах. Искам да отида от Смирненски до Тракия с колело. От Смирненски до Тракия можеш, ако се включиш някъде в тези... Трябва да отида до Мелники да се върна. Не, ако у Синята църква, ако се включиш, можеш да удариш към Тракия. От там, от Синята църква и после къде? По Марица юг. Добре, търси всички мъжи. Не, примерно някъде по край тия... То няма пряк път през Сточна гара. Аз, между другото, един ден с колелото ходих при... Една година Коцо Димитров Траки откриваше сезона и аз с колелото от Смирненски. Голям зор не мога да видя през Сточна гара, да. Ай, там има 2-3 места, където ви гарат по край Марица, където ако не чакаш на срещата, кой дойде и става. Не, аз минах тук през
Кубатинския възел, даже на място го досих колелото. Еми, няма как. Не, аз в какъв аспект ви го казвам. Нали, то е ясно, че има места, които не може. Обаче, когато искаш да взеш някаква култура, създаваш удобства. Така е. Създаваш пример и създаваш удобства. Когато аз видя, че вие сте с колело, я ще отида с колело, друг момиче ще бъде с колело. Обаче, като знам, че има стоянка, ще се заключа, или има ли камера, или има еди какво си. И създадено удобство, ще кажа, ето, хората са помислили. Господин Тотев почна с тези алеи, 48 милиона лева или колко отидоха. Създаде се удобство. Както не мога да се примера, когато видя, че има символ за колело и за пешеходец. Ами трябва да ви кажа, че покрай този новия парк, който направи господина зъботехниката, зъботехническия новия, денталната медицина, еми там е толкова тясно, че минават и колозачи и пешеходци. И като тръгнеш оттам, ми ти вече почваш да идвам от зала сила, примерно някакво събитие и искам да се пребера пеша в Смирнски, колелета, пешеходци минават на едно и също място. Някъде тези велоалеи са почти споделени с тротуарите, които ми така е позволяло, чисто технически там е нямало. Еми, даде ми, правиш в едната посока само за отиване пешеходци, само велосипеди в едната, другите са върши от другата страна. Иначе тръгваме и ставаме. Не знам. Да, имате право, въпросът е, че някой път чисто техническите решения ни позволяват да се случи нещо и се правят някакви компромиси. Това е. На Гребната намаляха ли инциденти с... Ето, Гребната е такъв пример, нали. Там споделено е, нали, велосипедите са от една страна, кои издачи, това пешеходци са от другата, но те винаги се смесват и има... Няма, скоро не сме имали някакви сигнали, но като цяло то е пространство, което е споделено и винаги има риск от подобни неща, не дай си Боже, нали? Може би трябваше велоалеята да се направи отстрани там. Някой ден сигурно и това ще стане. Да, и вие минали път споменахте, което аз ви казах, че според мен като колездач, това е наистина решение. Да, просто да се отдели с една растителност може да се отдели, да няма такова пресичане и смесване на потоците пешеходните с колездачите. Не го премети. Колездачи, извинявайте, карат много бързо. Аз минали път ви казах, ако има кой да ограничи скоростта на колездач, трябва да ви кажа, че няма да има никакъв конфликт. Обаче ти като караш бърза скорост, ти не можеш да спреш. Тръгва някой дете, примерно. Аз не мога да си го обясня как с... Няма контрол. Аз това щях да ви кажа. Толкова пунктове вече има на общинско охрана, които са увеличени там. Ма извинявайте, освен да гледат, че някой няма да скочи пиян или гол в гръмната база, ми да дадат по някакъв начин за тази скорост. Ами може би... Сигурно има и много камери в... Имат камери, да. Хубаво е господин Зекстински, него да го питаме някой път, обаче толкова камери има, защо да не се направи... Карат много бързо. Ако те ни карат толкова бързо, няма да има този проблем. Ало, здравейте! Здравейте, обажда се Милива, живее в район Западен и много се радвам, че кмета присъства. Искам да попитам как ти въпрос с зоологическата градина. Другия ми въпрос е какво става с старите пейки от булевард Свобода? Къде се карат? Защо не се сложат на братската могила? Там има само 4-5 пейки засядани. И третия ми въпрос е, ако може да се види и парка срещу спортното училище, да прати кмета компетентно лице и да дойде да огледа парка, какво може да се направи по него. Добре. Това ми са въпросите. Благодаря. Реших за зоологическата градина да не ви питам, но сега като каза жената, ще кажем, че ние сме бъдем първите екземпляри с вас. Аз благодаря за въпросите. Да почнем зад напред парка, който е срещу спортното. Знам го много добре. Просто не ми стигат средствата на този етап. И в един ден и него ще го оправим. Той аз го знам на ъгъла, който е срещу спортното. И там ми се иска да се подновят съоръженията. Те са стари. Но просто всяка година правим по някакъв парк, по-голям и така, иначе не му е дошъл реда, но в един момент ще му дойде реда. Пейките, точно това вчера ходихме с колеги там. Една част ще ги закараме на други адреси, а едната част ще ги сложим точно на братската могила. Това си мислихме онзи ден и ги гледахме. Вчера бяхме там. Ние всъщност чакаме още нови пейки да дойдат към прелеза, не са сложени от новите. По самата алея към прелеза са част от старите, ще ги издърпаме всичките, ще има и на братската могила. Дителни граждани. Ами, искат всичко да се претворява. Ние така ли, че тези пейки ще ги използваме. Те някои от тях имат да им се подминат летвички, но това са здрави пейки, няма какво да ги правим. И другия въпрос, зоологическата градина. В момента, значи, зоологическата градина не се занимаваме въобще от район Запад, но аз ще обясня какво се случва там. Има дело със строителя, претендира за някакви по-големи суми изработени, които обаче не му са по договор. Така или иначе, това е спора в момента в съда. Съда му е предвидимо някакви към 400 000 лева, мисля, че той искаше нещо от рода на 800. Сега на втора инстанция се отишле.
Това е общото. Има някакъв спор с строителя, но... Той мисля, че е същия, който почне с Иван Ботев на времето за страни. Аз едно обръщаем, същия строител. Нямам спомен. А да, май, да, да, май влезна, да, в началото. Защото като казах това нещо, веднага ми възникна спомен, че там имаше пак някакви проблеми за първоначално вкарани разходи, когато го поеха друга фирма да го прави. И пак имаше такова, подобно, да, както за Золката, явно. И всъщност това е в момента. Иначе той самия зоопарк е почти на, кажа, на 90% завършен. Сега в годините най-вероятно някакви неща са поамортизирали, но реда е следния. Община Пловдив, която всъщност се занимава с това нещо, трябва да убиват една обществена поръчка и да го довършат. Няма нищо. Даже в момента смятам, че няма и правна пречка да го направят, да убиват обществена поръчка за довършването, но явно искат да изчакат съдебния процес. Мисля, че второто дело е назначено за септември. И така, ако бях, аз чаках да... Да, има юридически неща, които трябва да чакат. Ало, здравейте! Здравейте! Много ни е приятно. Имаме въпрос към кмета. От какво се обаждаме? Здравейте. Вече ни е въпрос за пасарелката, която не работи. И вече се събират подписки да се затваря Пещерско шосе. Блокаж ще се прави от всички страни, ако не се вземат мерки. Просто в момента се събират подписки на целия квартал. Възрастни хора не могат да идат до магазина с бастоните горе. Пенсиите не могат да си вземат. Около пасарелката всичко на бунище се приличало. Треви, дървета са израснали към линията. Това е вътрешната страна на прелеза. Говорим за Прослав, където е гарата. Да. Нищо не се чисти. Не знам към Министерството на транспорта ли трябва да се обърнем. Към мен кажи ли? Да, само ще ви кажа. Само да питам асансьора. И някаква възможност за пак да се говори за пешеходен подлез, да се махне пасарелката. Госпожо, кмета пита дали асансьора работи. Прославчане. Ало, госпожо, кмета пита асансьора дали работи. Не, то от 2-3 години не работи. А, не работи. Никога добре не работи. Окей. Само преди да отговорите, понеже жената звучи много интелигентно, ви кажа, госпожо, с блокиране нищо не става, защото настроиват се взаимно хората един институт, така че намерете интелигентен начин и кмета идва. Аз ще изляза с госпожата и с хората да протестирам. Ние на предното предаване пак говорихме за пасарелка. Спомням си, да, спомням си. Пак им звънях на НКЖ-то, значи пак ще го обясна. Това цялото съоръжение е на Националната железопътна компания. Това е едно голямо държавно предприятие, което се грижи за цялата ЖП инфраструктура. Това е тяхно съоръжение и тяхен проект на времето, когато са изграждали там пасарелката. Това са тяхните предложения към общината. Тогава общината го е приела като проект, защото това е тяхен имот. Те са си специалисти, те предлагат да има съвременна пасарелка и така нататък. И всъщност това са хората, които трябва да го поддържат. Точно Министерството на транспорта им е принципала на тях. А сега като излезе от тук, пак ще се обадя, ще напише едно писмо на министъра на транспорта, защото това е невъзможно. Квартал с близо 6000 души население, да не може един асансьор 3 години да го оправят и да ми обясняват как чакали една платка от Китай да дойде, пък не знам колко, пък имало вандали. Ами хубаво, има вандали, 5 години са молим да сложат ини камери. Ако беше съоръжението на район Западен, до сега камера ще да има 1000 пъти, понеже не е нашо, аз не мога да изкарча и 2 лева от общината. Сложиха камери. Видяли там, че чупи някой, ама дайте ги на полицията, ами какво да ги направим, те са малолетни. Ами хубаво, като са малолетни и при мен чупат малолетни, да. Обаче ги оправяме. Ще напиша едно писмо на министра на транспорта. Хубаво, ако сте събрали някакви подписи, обадете ми се. Да ги прикрепите към молбата, която ви е. Това наистина вече е абсолютно безобразие. Ти не може да се изнася квартала, майки идват с колички, да отиват за кухнята от друга страна. Това е пълно безобразие. Един асансьор толкова години могат да го оправят. По отношение на рестативността ще видя кое попада в нашата територия, ще си го оправим ние, защото някой от тая растителност попада в тяхния сервитут, но въпреки това ние това ще го оправим, не е проблем. Въпросът е, че това е нещо... А подлез, истината е, че подлез не може да стане. Това трябва да се направи проби, да се започне да... Аз съм го обследвал много пъти, когато имаше много коментари, срещи, общо взето технически съм се запознал. От страната, която е южната, от към страната на самия квартал, минава един много голям колектор с обратни води. Той пречи за самия пробив, трябва да бъде изместен. Това е едното, няма къде да бъде изместен. Другото, което е, трябва
самите подходи да се направят с наклон не по-малко от 5% или 1% ли беше нещо, което ако го изкопаем 5 метра надолу дълбочина да слезе това подлез, трябва на около 100 метра да има развръзка там, където ще излизат хората, защото достъпната среда не дава... всяко нещо, което се изгражда с достъпна среда. И трябва развръзките да станат близо 100 метра. И пак трябва да има асансьор, както е в Стамбулийски колегата и той там бере ядови с тях и той се разправя Мараджиев. Пак трябва да има асансьор. За хората с достъпна среда, за майки с колички, нали? Пак асансьор или трябва да се въртат през някаква спирала стотина метра, докато излезат. Пасарелката не е лошо съоръжение. Въпросът е, че трябва да се поддържа. Е, това е. Проблема е самата поддръжка. И не мога да си го обясня това нещо. Толкова разговори, толкова... Те не са бедно предприятие. Държавно предприятие с много солидни проекти. Виждате ги, те сега имат амбиции да направят проект за повдигнатите релси, които го коментират. Mm-hmm. Накопливши са Западни. Точно тази линия, която е за говорим за някакви 200 кусури милиона евро и участват по програми и да не мога да оправиш един асансьор. Пишем писмо на министъра. С подписи, без подписи, пишем едно гневно писмо и това е положението, защото явно с телефонни обаждания няма да стане. И може тук, колко време тук, аз на всяко едно предаване го говоря това нещо и се обаждам и то реално нищо не се случва. Един асансьор до сега, болче по болче да бях карали, ще го подминат този асансьор. Понеже един от първите зрители заговори за преместването на града, във връзка за презатрояването ще ви питам, вчера гледам, че кмета на голямата община Здравко е бил в Димитров, е бил в Белашица за присъединяването на Белашица към голяма община. Това ли е пътя да расте града? Горе към Родопската ЕК? По принцип това е пътя, да. Това е пътя... Защото, нали, води няма, канализации няма, хората продължават да бият сонди, продължават да правят септични ями. Не знам. И толкова прослав, ако хванете надолу, пак също някъде няма, но изникнаха много еднофамилни къщи. Пещерско шосе, като се излиза посок към Пещера, от лявата страна, има цели обособени квартали с еднофамилни къщи и това е една от най-хубавите зони в момента. И там също няма канализация, но има си технологии, в смисъл строи се. Но това е, че общината така или иначе има ангажимент към тези канализации и в един момент ще ги направи. Една малка община ще е трудно, но община Пловдив би ги направила. Така че това е нещото. Плюс това са едни изкуствено създадени общини, които и двете общини са тук в Пловдив, им са кметствата. Ими, какви сте? Община Родопи и община Марица. Пловдивчани живеят в Кощеш Марково, Белащица. А работа тук? И, да. Еми, по-ниски данъци, доколкото разбрах. Въпросът е всичко опера до пари за данъци. Там живее, другото, защото... което е акт 15-16, на акт 16 карат, живеят години наред, само и само да ни... Добре, али, за по-хубаво е. Там е така малко по-височко е, друго е, въздух е така по-различно. Малко по-високо е. Ей, намалете звука на телевизора, Кубич. Ало. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте. Искам да се включа за кратко само във вашия разговор и към кмета на Западен. Господин кмет, от много време си мисля, но тъй като ми се струва, че това предложение, което ще ви дам, е много, как да ти кажа, много закъснял процес. Знаете ли какво се опитваме в Пловдив? Да правим години наред, от 70-та, 60-та, 70-та до сега. Опитваме се да си обличем бебешките дрехи върху сегашните тела. Няма как да стане. Този проект, който трябваше да се случи още тогава, трябваше да бъдат изведени извън града старите разделителни линии във всички посоки и да се измисли една нова организация на транспорт и движение в този град. Сега града е разделен от непреодолими препятствия, и което още едно вкарвате в момента,
И забравете, че с тези подлези, пасарелки и те нататък помагате на някой. Нищо подобно. Добре. Съжалявам, няма ми много време. Разбрави кмета. Съжалявам, ако нещо съм прекъсна парално. Но в крайна сметка града е бил презастроен за едно население. Сега вече е друго. Ние сме го говорили този въпрос не само с вас. Да, виждате така, че колко много нови хора живеят. Какво да премахнем? Да премахнем. И на мен ми е неудобно, като минавам на пешеско се през релсите и чакам влака и става е така. Но какво може да се направи? Едно съоръжение, което да преминава през релсите, ще струва сигурно милиони лева. Какво да направим? Хубаво ще има пасарелки. Ало, здравейте! Ало! Да, здравейте! Здравейте! Приятно ми е да поднеса поздрави към господин кмета, който е наш гост. Аз съм госпожа Николова. Здравейте. Преди време, повече от месец-два, повдигнахме въпроса за поставяне на неравности по улица Белица. Господин кмете, благодарим за разбирането и вашето разпореждане. Питам, има ли движение по този въпрос? Благодаря. Да, има движение. Писахме, така се прави на комисията, която отговаря за транспорта, това предложение. Те го приеха. А сега въпрос вече до финансите. Ще свършим това нещо. Но имаме положително становище от комисията по транспорт, нали, все пак за такива неща. Всяко едно поставяне на изкуствена неравност, повдигната пешеходна пътека или така нататък, това нещо минава през една комисия, тъй като така трябва да бъде. От тях имаме положително становище. Въпрос вече до финансирането от район Западен. Почваме да мислим и за това нещо. Сега, ако ви обещая, че стане утре, не, но ще го работим така или иначе. И това е другия проблем. Там, където оправиш улица, започва бързо каране. Но пък си направили хубави паркинги там на Белица. Да, да го чертали сте местата, видях, че стана много хубаво. Да. Наистина много хубаво. Еми, значи да си останат дупките тогава и да може да спрем. Не, няма, ще си правим хубавите улици. Вие сте прав, навсякъде където има хубава улица. Ако трябва по такива изкуствени неравности и това е, няма какво да правим. Понеже има след 8 минути, за нещата, които, защото ще включи някой зрител, да бъдем по-кратки, да може да не стигнем до всякъде. Да. Където е Лерен и Иван Гешев, където беше бившият Трум, сега е друга марка, няма да изпоменавам името, зад спортния тотализатор има един паркинг, който е ваш общински. Аз съм говорил с бившия собственик на Триумф и той ми е казвал колко плаща за едно парко място към общината. Сега там няма бариера, всичко е разграден двор и всеки спира както си иска. А това е общинско място, което носи някакви доходи на общината. Не може ли да се сложи бариера и да се плаща някакъв годишен на място и да се взема едно място и да си го паркирам и да си плащам. Това нещо ще го видим. Там е разграден двор и всеки си спира както си иска. Те го плащаха, когато беше тази марка. Беше и Триумфа, сега да. Другата марка, не знам дали плаща. Не, абсолютно. Казвам ви, там всеки си прави каквото си иска, дори някой, ако неудобно е спрял, дигаш му читачките и почва да се нервиш, че е спрял на криво, че еди какво. Там е абсолютно разграден двор. Малко а това си ваши докати, които да, аз съм готов, ако има парко място, не на цената, която е плащал преди Кесов, нали? Да, на по-удобна цена, да си вземе едно парко място. Ще проверим, защото те ги плащат към паркиране и репатриране. Тази информация не идва към нас. Добре, да, имайте го предвид, че е хубаво да се случи това нещо. Ние може да си го ползваме там. Да, естествено. Живущи правила точно. Добре, сега аз пък другата моята любима тема. Миенето на улици и дезинфекцията на контейнерите. Да ви кажа, Лерен, но време ще миеше много редовно. Дори като стане един час през нощта, аз си лягам късно. По машината, която минава да мие улиците, гледам колко е часа. От скоро време обаче не минават, а дезинфекция на улиците, на контейнерите, Митко Кичето да ме извинява, обаче от когато бяхте вие тук последния път до сега, нито един път, нито един път, нито един контейнер не е дезинфициран. Ако дойдете да ви видите, ако ги снимам, ще кажете, че се заяждам, затова ви го казвам, защото знам, че рано или късно вие сте мъжкари, като се обещали, че дойдете, ще бъдете редовно тук. Добре, ще го контейнерите масово не се дезинфекцират. И става такава смърт около тях, че си нямате на представа. Иначе имат график и мога да ви кажа, примерно по график, кога съм улица Лерен. Понеделник, сряда, петък, примерно. Това го има като график. Въпросът е дали го изпълняват. И това нещо ще го проверим и с дезинфекцията също ще го проверим. Миенето едно време беше много редовно, не мога да скрия, но от скоро време минаваха в час, който нали, хората вече не им пречи да това. А това, че аз си лягам късно, е мой проблем, но ги чувах и по тях виждах, че горе-долу е един часа. Сега няма. А дезинфекцията на контейнерите просто не. Абсолютно. Не знам кой трябва да контролира тези неща, но все пак съгласете се и вие живеете в този квартал, че не е приятно тези контейнери, които изобщо ни подлагат никаква дезинфекция. Да видим.
дигането на стари автомобили. Правите постоянно акции, обаче продължава да ги има. Постоянно ги има. Да, как става това номер, не мога да разбера. Виждам и във вашия сайт на общината, че ги дигате и постоянно виждам, че има стари колица. И то са залепени лепенки, което означава, че вашето служител е минал. Да, 20 и няколко автомобила миналата година, сега от началото само към 10 сме взимали, от началото на тая година. Постоянно, не знам къде се появяват тези автомобили. Лепим лепенки. Сега проблема е, че 3 месеца ги чакаме и те през тези 3 месеца някои от тях мръднат някъде и като се преместят, вече не важи този стикер. Нали, той е за определено место. Пак ги лепим. А те сменят място? Сменят местата някои, да. Но този ден даже гледах до парка Ружа едно трабанче лепнато и гледам, че стикера му вече поизтекал. Скоро ще го взимаме и негота. Аз се загледах, защото не бях виждал скоро трабанче. Еми аз понеже идвам от Варна от музея, от ветромузея, да го предложим там на цистерна, да вземем за ветромузея. Е, страхотни екземпляри има. Това автобивката е на парка Ружа, едно трабанче с нея някой. Добре, понеже Асен Костов на потърси, ви знаете кой е, беше, нали, сега спаси Пловдив, случая Ручей. То за това, какво става сега там, имало подписки? В момента той първо не е минала през районната администрация, ние само една ограда там имахме, която беше за строителството. Няма никакво движение по този проект. Те се съдат. Не знам реално какво ще стане накрая. Съдът ще каже, пупа борат там нещо. Да, за пупа, да. Че... И дори смята, че ще е първият прецедент за първи път, ще бъде имал отменен на пуп. Нали? Ами интересно, аз също искам да видя съда какво точно ще постанови. И така, ние нищо не правим, нищо не издаваме по този но каос. Но в момента се чака. Да. Добре, да ни няма кажа, никакво движение, никой не се интересува. Сега, мен ако ме питате, градинки. Аз също искам градинки. Като казахте градинки, че тук ваш сайт нова детска площадка някъде. Не видях точно къде, но нова детска площадка има някъде открита. Не знам за кое точно остава. Просто викам той кмета, като дойде. На генерал Колев една направихме. Ами възможно, сега, да. Възможно и да е тя. Даже днеска говорихме да там да се върнат, да довършат малко отстрани. Има самия парк да го пооформят и още пейки да сложим. Така че съм за зелената, за градинките. Това е където можем да запазваме дървета. Това е един от приоритетите ми. Това е положението. За автомобили винаги, да. Всеки кмет работи за автомобили, но трябва да се работи и за паркове, и за зеленина. Като казахте автомобили и почнете да казвате, че има нова структура на движението, след като затвора Царевец, направим впечатление, че не общинска охрана, полицията от събота и неделя вече там, където има знак за забранено паркирането, минавате ли път? До сега не се беше случвало никога събота и неделя. Това по ваша инициатива или някой е дал сигнали? Не, защото са епизодични. Аз ви казах и последния път. Няма къде да се спира. През работна седмица общинска охрана си върши перфектно работа. Обаче след 17 часа и събота и неделя хората просто няма къде. Да. И наистина цялата лерен е с знак. Окей, най-лесно е да дойдеш, лепнеш. Но тия коли къде да отидат? Особено събота и неделя. И сега вече в по-късните часове на деня, нали, малко... Но отскоро гледам, че има акция вече и за късните часове, което не е общинска охрана, няма как да бъде в 9-10 часа. 9:30 го обяват общинска охрана. Да, аз имах скоро и ни случаи около короната. Даже лично аз ги видях. 9:30 в дъжда. Имах акции и такива. После говорих с заместник-кмета, той каза, ние правим периодични акции на различни територии. Наситено работим. И така, но сега моето мнение е, че след 9 часа вече нататък, аз съм вече само живущи место. Не, наистина има знаци, обаче тези коли няма къде да ги побере. Той квартал няма къде да вече няма и движение, нали, спират хората, сутрин стават, отиват на работа. Ай, след 8:30, когато почва синята зона там, нали, окей. Когато има през деня трафик, интензивно движение, нали, трябва да се регулира. Но пък ги има знаците, това е истината. Има ги, но тия коли реално няма къде да спрат, господин кмета, разбирате ли, няма къде. Истината е, че няма и така, че трябва балансирано да се работи. Той хубаво има знак, ама няма къде да спира. Тая връзка трябва балансирано да се работи. Като говорихме за гарнизон на Фурна, тая другата сграда, която Емо Мирашчиев искаше да направи в нещо културен център, кога ще се забата тази другата съседната? Ами тя здрава... Той пак иска да я вземе. Здрава сграда е. Общината се разпорежда с нея. На времето имаше и ние архиви там по здравната каса. Те изчезнаха тези архиви. Сега Емо ми звъня за нея, прати го на Панов, заместник кмета по култура. Ходят, гледат нещо. Здрава сграда е. Общината трябва да я използва за нещо. Защото до това парк, ако стане, пък е една хубава художествена галерия, защо пък не? Емо Мирашчиев е човек с големи идеи, така разкъпостене, разчупене. Това е много хубава сграда. Тя вътре ние сме влизали, то е едно цяло помещение.
знам какво е било на време това нещо. Ами, дай може да е нещо такова. Нали, да не са някакви магазини за гащи и казина и така нататък. Нали, ние сме за паркове, за галерии и такива неща, които да са. А, и участвах в една инициатива за засаждане на дървета. Помогнах там на едни ученици, имаше клас по християнство на децата. Това е от една фирма, която се занимава с разделното събиране на отпадъци в Пловдив. Тя с община Пловдив правят такива различни като кампании. Да. Да, предоставят дървета, децата ги засаждат. Те в същото време изнасят като един много бърз урок за рециклирането и разделното събиране на отпадъци, защо е важно, защо е необходимо, как да се прави и така нататък, за което поздравление. Даже тук на 1 юни бяхме в Розариума, пак същата фирма с общината. Да, видях, че сте били и там, да, на 1 юни. А това, което казвате за християнските ценности... Да, детска викторина, постоянно на християнство, видях ваш сайт, си го качили. Може да не знаят, но в район Западен, в парка Ружа, църквата, която е стиклими Тохрицки, отеца, който е отец Пантелеймон, така, около 45-6 годишен, е много ден и аз лично го подкрепям и съм му дал разрешение. Той ходи по училищата и детските градини. Сформирал си е такива негови курсчета, които си води, разбира се, с позволението на родителите. И този човек неуморно ходи и дава на дечицата едно виждане за това нещо, което трябва, според мен, много отчета да се получат от него, между другото. Аз лично го хвалял и съм го хвалял и пред неговите Няма време да говорим за писателските клубове, в които сте много активен. Там ние остана време. Да, само да кажа, че все пак, ако някой иска да подаде някакъв сигнал в района, имате имейл, сигнали, @Западен, в АБВ, така че винаги може човек, ако има някакъв проблем, да се свържи. Благодаря ви, господин кмете. Аз също ви благодаря. Надявам се тези срещи днес да продължат, защото виждате, че нищо страшно няма. Получавате обратна информация и хората ви питат за неща, радвам, които... Винаги съм готов да дойда. Така че... Добре, е приятно, значи като минат живот и здраве отпуските, септември, октомври, отново ще ви поканя. Благодаря. Това беше от нас, уважаеми зрители, с най-усмихнатия, с най-стилния кмет в Пловдив, така че ще имаме поводи да се виждаме отново с него.